Освен Лекари без граници, има и такава организация като Клоуни без граници. Нека да не ви звучи смешно, защото смехът действително лекува. Тук в България гостува неправителствената организация Клоуни без граници. Тя е основана в Испания. Тук в България е по покана на Испанското посолство в България. А в нашото студио са Марсело Гонсалес, член на управителния съвет на организацията. Добро утро и добре дошли. Както и Рубен Касас. Добро утро и на вас. Превод в ефир Дора Цветкова от посолството на Испания. У нас добро утро и на вас. Благодаря ви за сътрудничеството, да успеем да поговорим тук за идеята, основаването и дейността на вашата организация Клоуни без граници. Въпросът ми е към вас, тъй като вие сте един от основателите в управителния съвет. По принцип, дейността, която ние развиваме в рамките на нашата организация, винаги се базира на принципа на доброволното участие. Взех решението и просто имам желанието и участвам в тази неправителствена организация с желанието да подобрим работата ни. Тоест, аз участвам не само в това, което са нашите представления, но също така участвам и в това, което е организацията на нашата дейност. Нека да кажа, че Клоуни без граници изнасят спектакли и се срещат с деца. Тук, конкретно в България, те ще посетят 8 домове за деца в неравностойно социално положение, както и 2 детски отделения в най-големите ни болници. Кога и как се създаде тази организация? На кого, на какви деца сте помагали до сега? Знам, че сте били в зони, където има военни конфликти. La organización se fundó en el año 1993 година е годината на основаване на организацията ни. A través de una niña de Bosnia. Едно детенце, едно момиченце от Босна. Esta niña de Bosnia това детенце quería festejar el cumpleaños de un amigo. Искаше да отбележи рождения ден на свой приятелче. Y quería regalarle a ese amigo un payaso. Искаше да подари на това приятелче, на това детенце, един спектакъл, изнесен от клоуни. Niña de Bosnia se puso en contacto con un niño de España. Тогава това момиченце от Босна писа и се свърза с едно дете от Испания. Y este niño de España se puso en contacto con un payaso. А пък това детенце от своя страна потърси и се свърза с един клоун, с един палячо от Испания. Payaso de España, cuando habló con el niño, le dijo al niño que por favor le pasara con su padre porque no podía creer lo que le estaba pidiendo. Естествено, когато клоунът, актьорът е чул за какво става дума, не е повярвал на ушите си и веднага е помолил: нека да разговарям с твоя баща. Entonces el padre del niño habló con el payaso y nos enteramos que sí era cierto. Разговорът е проведен, ние се уверихме, че всичко това е истина, че инициативата е такава. Y entonces en ese momento se desató la guerra en Bosnia. Избухна войната в Босна. Y se puso muy complicado poder ir. Ситуацията стана много сложна. Pero el payaso este español decidió ir igual solo. Въпреки всичко, този испански клоун взе решението и самия той пътува до страната. Así que el colegio del niño en España juntó el dinero entre todos los niños. Между впрочем, цялото училище, в което учеше испанското дете, събра пари, за да може да се заплати и да се осигури пътуването и престоя. Y en vez de pagarle al payaso, el dinero se usó para viajar. И вместо да се заплати на този клоун, парите бяха вложени в неговото пътуване. Y entonces así se hizo el primer espectáculo точно en Bosnia. така, всъщност това беше нашия първи спектакъл в Босна. Господин Касас, какво ще видят българските деца? Сеньор Касас, ¿qué es lo que van a ver los niños búlgaros? ¿Qué es lo que vais a presentar? Un espectáculo de payasos. Това е един спектакъл, в който участваме ние като клоуни. Divertido, que lo único que intenta es hacer reír. Това, което се опитваме, е децата да се забавляват и да се смеят. Y divertir y desconectar un poco de la rutina. И може би малко да се откъснат от това, което е тяхното ежедневие, тяхната рутина. Успявате ли да ги откъснете от това, което казва, от тяхното ежедневие? Лекувате ли детските души? Аз мисля, че това трябва да се види, не може да се обясни.
Es imposible explicarlo. Que está... Невъзможно е да се обясни с думи. Подготвили сте ни едно кратко изпълнение, тъй като времето ни изтича. Нека да видим какво сте подготвили за всички деца, които ни гледат сега. Заповядайте. Yo traigo unos caramelos. Si tú te los comes, ya verás que está muy bueno. Caramelo, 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 traigo caramelo. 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 Caramelo, caramelo. Добре, много ви благодаря. Много ви благодаря. Видяхме колко силен може да бъде един балон. Надявам се и силен може да бъде смехът. С това се разделяме. Благодаря ви много. Видяхме клоуни без граници тук в нашото студио. Останете с нашата програма. Не пропускате ток-шоуто на Марта Вачкова «Жените». Днес нейната тема ще бъде свързана също с